Община Благоевград и комплексът за социални услуги за възрастни хора с увреждания организира спортен празник под наслов «Ние можем да спортуваме». Инициативата се състоя днес в Общински младежки дом Благоевград. Събитието се организира за първа година в Благоевград по повод Международния ден на хората с увреждания, като идеята е да стане традиция. Нашия съгражданин Георги Гайдарджиев и бъде съдя по канадска борба. Знаете, че той е световен и европейски шампион и е записан в книгата в рекордите на Гинес. В спортният празник се включиха всички потребители на социалния комплекс, като част от тях мериха сили в дисциплини като канадска борба, тенис на маса, дартс и домино. В програмата бяха включени и други занимателни игри. Участниците в «Ние можем да спортуваме» получиха медали и грамоти. Мотото «Нека бъдем заедно» ще съпровожда и спортните събития, които днес ще се състоят в зала Скап Топара, отново посветени на Международния ден на хората с увреждания. Те са организирани от Община Благоевград, помощно училище Свети Паисий Хилендарски, катедра «Теория и методика на физическото възпитание» при Югозападен университет Неофит Рилски и Асоциация за физическо възпитание.